Училище и детска градина в Твърдица са обновени по проект за близо 960 000 лева. По думите на кмета на общината Атанас Атанасов, единственият вариант да се направи нещо по-значимо на територията на такива населени места са европейските пари. За наша радост ремонтирахме сградата на училището, гимназията, която е в градуща. Там имаме близо 800 деца. И основното, което беше и вътрешни ремонти, и най-вече външното топ-изолация, така нареченото саниране. И сме изключително доволни от резултата, тъй като то е на най-високата част в града и сме известни с вятъра, с местни. И през зимата северните стаи почти не се отопляваха. Много трудно достигаха, да го кажем, там необходимата температура, в която е. Проектът е за някъде около 960 000 лева. Не стана и мина зимата, така вече втора, две зимата, тази година беше малко по-мека, но това, което просто има изключително много добър резултат. Станите са топли, нормална обстановка за учебен процес. Проектът е саниране и сграда на една от детските градини, филиал на Щастливо детство. През годините е бил ремонтиран само един етаж, покривът е бил проблемен. Сега е направена изолация и изградена отоплителна инсталация. На есен детската градина ще бъдат открити две нови групи.